там по гитара също така. И... Да, да, да. Малко си мисля! И може ли малко да го изкривиш? Са Infinity, тъпик. Infinity. Сега ще ви посвидим това. С участието на Рома. Ицо, къде е баса, бе? Там е бас. Един бас има много цяло. Бас е втори номер, бе!